нами вярваш на религията, на турската религия, направи му една хубава молитва, аз седа зад него с ножа, той си направи молитвата и аз заклах овцата, прочистих първо главата, махнах кожата и отварям се вътре, като хирург, почвам да чистим всичко. От целият кош, примерно, се разделя на 3 части. Единият част се разделя на бедните, другия се остава за него и единият част, които ще му дойдат гости, на тях ще му даде, ще готвим. Тук по братията се го разпределим по 2-3 кг. Всеки къщи, както се иска по негов вкус, се го готви. Нашата ли, или задушена ще го направим, или наскара, или печено на тава тиган ще го направим. Сърмички ще има, телешко месо сме се купили, се правим сърмички, кюфтета, от това прожула ще направим. И тъй нататък и празнуваме. Алкохол няма.